Да. Има клипче или... Клипче, бате. Клипче. Аз викам, че ще ни снимаш с фото, с такова снимчица. Ей, чибията. Не чибиете. И чибито е голям. Снимай на бам. Днеска влизам в един секс шоп, бате. Снимай и леглото на... Влизам в един секс шоп и оня бате вади един такъв вибраторчик. Виж го. Вижда? Е такъв вибратор, батко. Къде? В секс шопа. Е такъв дебил, батко. Оня сам си вика. Това е за те порно... Ти сериозна работа, вика. Това е за по порнофилмите, бе. Аз за какво дойдох? И Пеню като го видя, Аз се избяга, бе. подмъкри и избяга. Брата, в секс шопа той е пробва всички вибратори. За нещо дойдох. Вика, гледай го прави. Вика, гледай го прави. Той как се включва, то прави. Вика, шо ми вибра? Той вибра другото там отгоре. Ще купувам гумена кукла, аз се ни приятел на задължение ден. 15 паунда. Колко пари? 15 паунда гумена кукла. Ще му верно, подаря за рождения ден. и аз ще мога да взема, ако е Да толкова. не беше преди той да пробва. Не. Момче, ти представи си те спират на летището, проверка на багажи и виждат куклата вътре. Не, няма да има такъв смех, момче. Ще те скъсат такова, ама само, че да вземеш Кукла, мъжка. вибратори, белезници. Да, белезници и ще кажат, Ще е порно. ще кажат, то е... сексуален тинерозавър някой. Бе като нерес. Като шкадна стюардес на бате, ждой ще е чаткам. Три стюардеса, те ще ги чаткам. Падне някой стюардеса с по-голям от нония пасна вибратор. Бе, в самолета да разхванеш той вибратор е деззззззз. Позволята дезззззз. Разтрапаш по седалка, да закоеш на пепирана. Ще като психично болен си, ще те фанат с усмирителна риза, ще ти сложи точно на летището, ще те вкарат в психодиспансер. Брата си иде. Кое бе? Доста лютиш хубаво ще служи. Лютото прави манджата, че ти до... така апетит. Доста люто, по... Защото принцип Бомба е. Не, манджата е перфектна, просто аз люто принцип няма. Какво дойдох? После ще пусна един клип. Ама чакай, аз ще ходя да гледам филм Дежаву дават сега в момента. Дежаву ли? И това е много хубав филм. Ден Ден за Вашингтон. Голям филм. Хубав филм, там една ходи, гони и щеха да запалят с бензин. Заеби, то си е много бъркан. Той до края не знаеш какво стана. Да, накрая